далечни времена едно царство изпаднало в голяма беда. Но каква е тази беда? Сега ще видим. В това царство имало един падиша, който много скучаял и си търсил работа. Той не си търсил работа, а някакво забавление. Гледайте внимателно, за да видим какво се е случило. Един ден той събрал придворните си и им казал: Добър ден, господа! Добър ден, господа! Добър ден! Който ви измисли, си има проси, си има награда. Ако не. И така придворните започнали да мислят, блъскали си главите, скубали си косите. Времето минавало, а те нищо не могли да измислят. И ето, че един ден един слуга се явил пред господаря и му казал: Добър ден, господарю! Добър ден! Дай, аз си смислих. Аз си смислих много трудни картинки. Така ли? Нека да ги чуем. Те не са трудни. Ето ти награда. И така слугата си тръгнал доволен към вкъщи със своята награда. А падишахът започнал да се оглежда на кого да си зададе своите три трудни гатанки. Оглеждал се и в това време покрай царството минал един урач. Добър ден, господарю! Добър ден, урачо! Имам три въпроси за теб. Ако ме ги търниш, има награда. Ако не. Искаш ли да ти ги кажа? Да. Да, нека да ги чуя. Те наистина съм те родили. Мога да ти помогна. Ще ми дадете ли 3 дни? Ще ми дадете ли цели дни? Разбира се. Първия ден урачът отишъл при своята най-голяма дъщеря да търси помощ. Добър ден, тате, какво те води насам? Като да, какво? Ви зададе 3 трудни въпроса. Искам да му отговоря, но не мога. Идвам при теб за помощ. Кажи ги, тати. Сладка. Сладка е да не се яде. Силна. Силна е да не се важда. Върви. Върви да не се вижда. О, тата, не мога да ти помогна. Попитай другите ми сестри. Не мога да ти помогна. И така на втория ден урачът отишъл при втората си дъщеря да търси помощ. Дъсте. Добър ден, тате. Какво те води насам? Да сте. Ако знаеш какво. Ако знаеш какво се случи. Какво, тате? Срещаме един падиша и ми зададе 3 трудни въпроса и искам да му отговоря, но не мога. Идвам при теб за помощ. Тате, кажи ми ги. Слушай. Първи
а не се вижда. Сладка е, а не се е. Силна е, а не се знае. Тата е много сътрудния. Отиде при другата ми сестра. Тя може да помогне. На третия ден отчаяният орач отишъл да търси помощ при своята най-малка дъщеря. Дъсте. Добър ден, тате. Си ни почини си. Пей ми водичка първо. Какво те води насам? Да се полиса и ми да дай. Не троди въпроса и искам да му помоля, но не мога. Имам ли те за помощ? Кажи първо тъгата ми. Сладка е, а не се яде. Това е пчелата. Силна е, а да се знае силно. Това е науката. Върви. А да се види. Това е вятърът. Те би много лесни. И така орачът отишъл доволен пред падишаха, за да му съобщи отговорите на гатаните. Господарю, аз моите отговори. Така ли, нека да ги чуя. Силна? Силна, а да се знае, защото това е науката. Сладка не се яде, сладка. Бърни. А да се знае, това е вятъра. Браво, това са отговорите. Ти награда. Нека да ти попитам нещо. Кой измисля отговорите? Аз имам талина стели, но най-малката ми помогна. Така ли? Красива ли? Много. Искам за награда да се женя за моя син. Добре. И така орачът отишъл при своята най-малка дъщеря да й съобщи новината. Чака къде са твоите отговори. И иска да се запознаете. За награда? И за награда да стане седа на неговия син. Така ли? Ще видим. И така орачът завел своята дъщеря при падишаха. Добър ден, господарю. Добър ден. Сега искам да е красиво. Искам за награда да се ожени за моя син. Нека да попитам нещо. Кой измисли тези въпроси? Моя слуга. Тогава аз и вашият слуга си приличаме. И така падишахът разбрал, че у красивата дъщеря и умният слуга са лика-прилика. В царството се вдигнала голяма сватба, която траела 40 дни и 40 нощи. Имало и 40 вида ястия. Който се нахранил, сладко му било. Който не се нахранил, нищо не разбрал. Това беше приказката за въвленията на падишаха.